4, 5, 6, 7, 8, 9, 500! Стигнах до половината смърт, до средата на умирането си! По средата на пътя? Когато човек стигне до средата на пътя, трябва да провери въоръжението си. Това е пистолет. Черен, железен. Той е снабден със специални патрони. Те стрелят приятно меко и се характеризират с висока прецизност. От всякакво разстояние се достигат размери с диаметър 18-19 мм. Това е едно радващо постижение. Премислих и преоцених всички видове смърт. Скачането от прозореца ми изглеждаше несигурно. Можех да остана жив и да стана инвалид за цял живот. Смъртта с гъста отпада, откакто държавните заводи изчистиха отровата от нея. Таблетки съм взимал вече няколко пъти, безуспешно. После язва. Известно време мислих да се засиля с колата срещу някаква стена, но това само ще засили и ще увеличи статистиката на происшествията и някак си ще отнеме особеното от моята смърт. Обесването е почло, самозапалването ми се струва твърде патетично. Изстрелът в главата е най-разумното. Един силен трясък и е тихо! Петстотин и осем. Непрекъснато гледах дървото пред прозореца. През зимата то е сковано, безжизнено. И аз се радвам, че и двамата сме примрели. През пролетта то разцъфтява. И аз се мъча да се събудя с него. През лятото то пораства. И аз споделям с него това чувство. Ние растем ли, растем, обсипани сме с листа и плодове и постигаме безсмъртието. Есенния вятър, една студена нощ, една буря и то изпуска всичко. И аз лежа на земята, помитат ме, тъпчат ме, първо ме тъпчат, след това гния, един уличен метач ме помита и ме изхвърля в количка за отпадъци. Всяко дърво е клопка! Да, от повече от 50 години ме мамят! Всяка ръка, която те стопля, а след това се прощава, е престъпление! Всяка демонстрация на щастие, всяко въодушевление те изоставя като неприятен слух. Всеки поглед, който се взира в теб, търси някого други го. Всеки смях, който те приканва, е лъжа. Затвор, в който след това оставаш сам. Всеки вид, който те примамва, е голяма лъжа. 529, 530, 531, 532, 533, 635, 600, 700, 800, 900! 901. Деветстотин и две. 903. 904. 905. 906. 907, 908, 909, 910.
Исус през всичките дни. И празните пощенски кутии претърза за знак от Теб. Но тенекийните кутии си оставаха празни. Отрънкваха от ръката ми, която бъркаше в тях, като че ли от ламарината може да изкочи писмо или вест от Тебе. Всички послания, които съм получавал през живота си, дори и най-важните, не означаваха нищо за мен, защото там го нямаше Твоето име. Всички ликувания се превръщаха в крясък за мен, защото може да чуя Твоя глас. Всички погледи, всички очи, които се взираха с обожание в мен, ме изглеждаха мъртви, защото Ти никога повече не ме погледна. Тебе може да те няма дни, часове, години, но аз виждам лицето Ти навсякъде. То се появява в местности, които пребродвам без Теб. Гледа от картини от изминали столетия. Отразява се в езера, на чието брегове стоя без Теб. Дори в очертанията на шкафа, на вратата на шкафа, видях лицето. Мрака, то винаги е пред мен! Стои пред мен! 951, 952, 953, 954, 955, 956, 7, 8, 9, 961, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 971, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 981, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 990. Единственият въпрос, който сега ме занимава, толкова близо до това число, до 1000, къде стигна 990? Е, дали съм подходящо облечен за този повод? Дали костюмът, с който съм, не е твърде официален за случая? Не трябваше ли да се обръсна преди това или това влиза в задълженията на погребалното бюро? Толкова пъти премислих всичко, а сега ми изникват толкова много въпроси. Дали не трябва да отида още веднъж до туалетната? 991. 992. 993. 994. 995. 996. 997, 998, с удоволствие бих бил някъде другаде. 999! Най-сетне край! 1000! Ти...